Днес разбрах обаче, че фитнес манията е завладяла и други музикални браншове. Само секундичка, за да обърнем. Да, само да видите, тук трябва да тисна два пъти. Ето, вижте. Не, още един път. Така, Волка масово тръгва на фитнес, Волка. За да разберем повече относно новата мода сред фолк гилдията, съм поканял тук една от най-запалените певици по лежанката, Галена Прехвалена! Радвам се да те видя. Здравей. Аз съм готова с коренници, преси, гледай. Да, ако е възможно да седнеш нормално. Разбира се, ако имаше друг уред, по-бързо щях да стигам до него. Сега, кажи сега, от кога ходиш на фитнес, мила? Айде сега ще ти кажа. Да? Уче пръцнато и... Се каже, ма не да се правиш, че не знаеш, защото и ти ходиш на фитнес. Да, но кажи ти от кога Деца вика, ти си най-проминентният бицепс в цял бизнес. Добре, да кажи сега. Въобще ти си най-добре в поп-фолка. Добре, сега. Деца вика, сам си продуцент, доволен ще останеш. Добре, аз не съм в поп-фолка, аз правя само джаз. Като правиш само джаз, що не вземеш да ма джаснеш? И ти доволен ще останеш. Добре, кажи сега, не искам да джаскам въобще. Кажи сега ти от кога ходиш на фитнес. Не искаш да ма джаснеш, мога да ма празнеш. Добре. Опции всякак. Кажи от кога ходиш на фитнес. Значи, аз ходя още, откакто татю ми каза, падни за 20, доволна ще останеш. Да. Ама да ти кажа, Славчо, честно, аз си падам не толкова за 20, по-доволна съм, кога падна за 100. Да. Кинта имам предвид. Да, добре, когато се пали по фитнеса, това исках да попитам. Значи, да ти кажа... Да. Запалих се, когато запалих една клечка, не, това е една друга тема, но всъщност тогава се подпалих, това е друга тема. Кажи сега, да не говорим за това. Значи, като всичко важно в моя живот, да. И тук е намесена една патка. Да. Значи, първо започнах да стискам патето за предмишница. Да. После го стисках и за кеф, но това е една друга тема. Да. Но истинската причина, ако трябва да подчертая, да започна така да ходя на фитнес, е, че един ден исках да си преместя ванната в хола. Да. Но не успях. Да. Викам си, уле, майка. Но тогава татчо ми каза, Гален, че ти хубаво искаш да преместиш, нали, ваната, ама преди това е хубаво да излезеш от нея. Да. Това ме затрудни всъщност. Добре, какви упражнения правиш по време на тренировка? Значи много са, но любимото ми упражнение е на прескочи кобила. Да. Но понякога не успявам да го направя това упражнение. Да. Защото Ивана я няма. Добре. За да можем да се... Ма Ивана и тя ли ходи там? Не, тя е по-рядко. Да. По-често се засичаме с новата. Коя? Екстра цоца. Да. Значи, когато бягам на пътечката, я виждам там. Тя ли бяга като тебе? Не. Те използват задника и за бягаща пътечка, всъщност. Да. Но между другото, екстра цоца много дига. За последния месец 3 пъти си е дигнала хонорара. Добре, стана ли по-дисциплинирана покрай спорта? Да, разбира се. Кажи сега. Така да ме искаш. Значи, покрай суровите тренировки съм се отдала на пълно въздържание. Никакъв флирт не ме гледайте. Да. Никакъв секс пак не ме гледай. Не те гледам въобще. Не ме гледаш. Не, аз те гледам, а не те виждам. Значи, да ти кажа, голям си шегобиец. Да. И какво? Значи, нямам време даже на дудучи да свирят, пак не ме гледай. Да, добре, окей. Значи, само спорт ми е в главата. Да. Значи, ония ден обаче дойде един здравеняк и ми вика, много си секс, искаш ли да правим секс? Казах му, чакай сега да помисля. Да. И така се замисля, той не ми е типично, зато и така изискаше време. И викам, чакай сега, ти можеш ли да дигаш 100 от лежанка? Той вика, не, ама Мерцедеса ми дига от 0 до 100 за 3 секунди. Да. И взе, че ма нави, знаеш ли? Как? Ма веднага ли са нави? Какво говориш ти? Кажи, Мацко. Добре, сега, имаш ли си фитнес инструктор? Имам си, освен теб, имам си един друг, който веднъж ми каза, Гален, че имаш нужда от нов хранителен режим, трябва да намалиш калориите. Да. Викам, какво значи? Вече да не гълтам, така ли? А на боли ли? Ама мене ме боли. Добре, други колеги от Волка посещават ли фитнес?
Да, посещават. Най-як е наш кой? Кой? Един твой любимец. Кой? Пайнермен. Стига, бе. Да, дига 200. Какво? Кръвно. Да, що? Ако не му дадеш половината от хонорара си. Добре. Някакъв друг спорт дали не практикуваш? Значи, занимавам се и с канадска борба. Да. Значи, един канадец ма бори всяка нощ, Да. ма и аз не се дърпам.